В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Вярвам в Бога, Всемогъщия Отец, Творец на небето и на земята, и в Исуса Христа, единствен Него Син, Господ наш, който се е заченал от Светия Дух, родил се от Дева Мария, страдал при Понтийския Пилат, разпънат, умрял бил и погребан, слязал в ада, на третия ден възкръснал от мъртвите, възнесъл се на небето, седи отдясно на Бога Отца Всемогъщия, оттам ще дойде да съди живите и мъртвите. Вярвам в Светия Дух, Светата католическа църква, общението на светците, опрощението на греховете, възкресението на телата и вечния живот. Амен. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Първа радостна тайна – Благовещението. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници,
сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О Исусе, прости ни греховете, предпази ни от вечния огън, заведи в небето всички души, а особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Втора радостна тайна – посещението на Дева Мария при света Елисавета. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус.
Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О Исусе, прости ни греховете, предпази ни от вечния огън, заведи в небето всички души, а особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Трета радостна тайна – Рождеството на Исус Христос. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените
и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О Исусе, прости ни греховете, предпази ни от вечния огън, заведи в небето всички души, а особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Четвърта радостна тайна – представянето на младенеца Исус в храма. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин.
Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О Исусе, прости ни греховете, предпази ни от вечния огън, заведи в небето всички души, а особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Пета радостна тайна – намирането на 12-годишният Исус в храма между учителите. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия,
моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О Исусе, прости ни греховете, предпази ни от вечния огън, заведи в небето всички души, а особено онези, които най-много се нуждаят от Твоето милосърдие. Радвай се, Царице, Майко милостива, живот, сладост и надежда наша, радвай се. Към Тебе викаме ние, изгнани, синове винни, към Тебе въздишаме с плач и ридание в тази плачевна долина. Ти, проче, като наша защитница, обърни милостивите си очи към нас и покажи ни след това изгнание Исуса, благословения плод на Твоята утроба. О преблага, о милостива, о сладка Дева Марио! Моли се за нас, Света Богородице, за да станем достойни за Христовите обещания. Да се помолим. Боже, чийто единороден Син с живота, смъртта и възкресението си ни е заслужил вечна слава, дай, молим Ти се, като размишляваме върху тези тайни на броеницата на блажена Дева Мария, да можем да подражаваме на онова, което съдържат, и да придобием това, което обещават, чрез Христа нашия Господ. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.